Здравейте, приятели! Ливърпул срещу Аякс, едно огромно дерби в Шампионската лига и тази седмица има мачове в най-силния комерциален турнир. Първата среща Ливърпул днес е почти сензационна загуба с 1 на 4 от Наполи, след като 0 на 3 беше до един момент резултата и Наполи правеше каквото си поиска. Докато Аякс спечели лесно срещу Глазго Рейнджърс с 4 на 0. Тук аз очаквам Хикс 2 и по 3,5 гола за 4,30 коефициент. Не подценявайте в никакъв случай Аякс, защото е много силен отбор.